Недостатъците в българската съдебна система заеха ключово място в европейския доклад за състоянието на правосъдието у нас. Констатации и от страната, и от чужбина за състоянието на правосъдието, борбата с корупцията, медийната среда, трябва най-сетне да доведат до промени. Най-случайно, почти всяка година не сме изненадани от критиките в докладите, които идват от Европейската комисия. Сред основните критики, които Европа отправи, е липсата на наказателна отговорност на главния прокурор. Според Брюксел, прекомерната власт на фигурата на обвинител номер едно остава системен проблем на българската съдебна система. Подобни констатации от служебния кабинет станаха причина за доклад и на служебния вътрешен министър, който поиска Иван Гешев да бъде отстранен от поста си. Освен нарушения, според него, липсва ефективно разследване и по ключови твърдения, като това, че политици и протестиращи са били подслушвани незаконно. Прокуратурата сама проверява себе си. Този факт говори достатъчно красноречиво каква проверка е извършила прокуратурата. Тя е предприела действие единствено в услуга на предишните управляващи. По такъв начин прокурорите са се ангажирали, убеден съм в това, не без благословията на главата на прокуратурата. Коментари на Европейския доклад за правосъдието направиха и новите депутати. България е необходимо да направи така, че главният прокурор в тази държава да бъде подсъден, да бъде контролиран и да бъде сменяем. Закриване на специализирания съд и специализираната прокуратура, съдебен контрол върху главния прокурор, както и да се казва той и който и да е той. Да създадем среда за истинска съдебна реформа. Господин Гешев, за поредно откриване на българския парламент не смее да се появи тук. Надявам се, че това е израз на това, че той се подготвя да си поде оставка. Искането за отстраняване на Иван Гешев ще се разгледа от Висшия съдебен съвет утре. Очакванията си да се проведе сериозна, по възможност обективна дискусия и всеки един, който участва в нея, да съзнава своята отговорност и да не се бърка независимостта на съдебната власт, която безусловно е необходима, с недосегаемост на която и да е институция. Загриженост за състава и дейността на Висшия съдебен съвет изразяват и от Европейската комисия. За новините ОНР, Християна Стефанова.